Здравейте, разговаряме с Георги Аврамов, капитан на отбора на Версо Травел. Днес спечелихте убедително своя четвъртфинален двубой от зимния турнир. С 4-0 победихте съперника. Ел Старс, как видя срещата ти? Срещата е много равностойно, много хорав на футболен жаргон противник, с много твърда игра, някои изнервени ситуации. Успяхме да направим някои добри атаки и да вкараме за 1-0, след което леко се отръпнахме и чакахме противника. И след това вече на контратака да успеем да отвоим и след това трети и четвърти гол. Изцяло равностоен матч с вече по-добри за нас ситуации, съответно 4 гола. Това тактически план ли бе да се отдръпнете след като вкарате първи попадения или просто така на момента се случи? Ами в тази фаза на турнира, вече четвърт финал, няма слаби отбори, тъй като не сме играли с съперника, не го познавахме. Единствено сме гледали резултатите, които са постигнали срещу отборите, които са победили. Съответно, така тактически беше нареден състава, за да изчакаме да видим как тръгва играта и съответно ако може да изненадаме съперника, както и се получи. Някакви грешки видя ли ти в твоето момчета, които трябва да отстраните след това? Грешки в мини футбола има страшно много, защото терена е малък, постоянно има атаки в двете половини на терена. Важното е, че не бяха фатални. Иначе безгрешен отбор няма, още повече в аматьорски футбол. Така че имаше грешки, важно, че успяхме. Тоест по-добре, че противника направи повече грешки. Вие сте задате в Премьер Лиг на неделната лига. Тя стартира след броени дни. Какви са амбициите ви там? При нас амбициите Премьер Лига в неделната лига винаги са били златната среда. Имахме един сезон, в който завършихме четвърти. Това не е най-доброто постижение там. Но мисля, че има доста по-обиграни и добри отбори от нас и златната среда е мястото, където мисля, че Версо Травел трябва да бъде и там е най-уютно, така да се каже. Пожелавам успех на отбора на Версо Травел на полуфиналите на зимния турнир и дай Боже да се класирате отново в топ 4 на Премьер Лига. Всичко зависи от играта на момчетата. В момента е подходящ да им благодаря и да продължавам след това. Успех!